Над 300 деца от всички великотърновски училища и детски градини се събраха в подножието на историческия хълм, за да кажат заедно Вазовото стихотворение. Аз съм българче свободно, край свободен аз живея. Всичко българско и родно, люня, тача и милея. Идеята е колективният рецитал да стане традиция през всяка следваща година. Знак на българщината у нас. Всяко едно дете трябва да го знае до края на живота с това стихотворение. Това е празник на всички деца по света. За разлика от всички други празници, а може би и заразени от духа на българщината, днес децата не си пожелаваха материални подаръци. Всички българи да живеят радостно. Нямам желание само да съм щастлива и да имам успех в училище. Аз съм все още дете и трябва да празнувам докато мога. В рекордното изпълнение се включиха деца от 83 града, 48 села и дори от чужбина. За TV7 от Велико Търново, Боян Байчев.